Здравейте, здравейте, мои добри зрители на нашето видео, като играем на Extra Mods, ще бъде на Rumble, не, на Snow Day, така, да започваме, защото ще бъде много забавно. Лайстрим. Първият лайстрим някога. Е, чак първи. Чакай да тренираме на Snow Day, защото ще бъде на Snow Day и трябва да тренирам. И сега да изпиши Starting on 3-1. Добре. Има се време тук да потренираме. Така. И почва. Чакай. За малко чухте много шум, защото трябваше се правя с шалките очилата. Защото аз имам с очила. И вие всеки знае, че имам очила, така че. Така, компетиция и... О, шок. Хора, казах шок. Не чакайте, аз трябва да бъда вратар, защото ще карат гол. Че после ще има обиждания до тук. За сейф! And I like the sister but city fair in the size. I really like my size. О, това стои там. И сега някой не вкара гол сериозно. Чакайте, вижте какво мога. Ей, кой? Брак в дърбо. Мишо, махни го! Брак 3-4-3-4. Ууу, и доста яко. Е това. Мишо, седни на леглото! На леглото! Сега, веднага! Стига! Седни на леглото! Стига! Няма! Хора! За това трябваш да получа епик сейф. Защо не получих? What a save. What a save. Thank you. Въпреки, че не видяхте, че не спасих, даже не я бутнах. Какво спасяване? Какво спасяване? Ти се го пишете и така. Ей, не успях. What a save. What a save, what a save, what a save. Нали? Падна ли? Нищо. Чакай, падна. Това е... Оле, какво е това, кипич? Колко силно беше това? Ако сте гледали iBroke Rocket League, това беше най-странното видео. Are you serious? Yes. Are you boy? No. Are you Pablo? Are you... Не, чакайте сега. Are you boy? No. Ко стана, бе? Ко стана? Бейнг индо! Бейнг. Yes. Какво? О, включихме се отново там. Това не го очаквах. Чакай! Чакай, това не го очаквах. Е, бац. Искам ли да когато...
Аз кога се приземих там? Аз буквално някакъв там се приземя. Миша, седни! Не! Няма, не! Не виждам! Не! Окей. Па! Не беше никак и за вас, нали? Не бай. О май гад. Май гад. Хора, вижте какъв трик мога. Ха! Гарим, ха! И нюбас. О. О, ват. О, ват. Но сега съм направил едно нещо! Ма глей ги, всички ма блъскат. Ако не ма блъскаха, ще да направя един много як гол. I like your mom and your dad. О! О! Чайс. О май гад! Какво беше това? Какво беше това, че... Погледнете, то си минал 69-та награда! To the gaming, be like, харесал. Че това ми е любимото! Аз съм късметлия за това нещо. Не съм ли? Су, аз го получих чек. Евертон! Абе, не съм идъл! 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 Кога ми казвате, че съм идъл, като аз ходих? Правих неща, че... Чек, аз правих неща, защо да съм бенк идол? Дани? Да? Къде е на където играе ли? Да. Сега е в неговите ръце. Ама той е сега в ръцете му. Не, Winners Blue. Сините са победители. Не ми харесва. Оре, ще се партнем оп с някой. Презет 2. Махнете го, бе. О, не. Този вече е силвър. Стандарт! О, хора, знам какво ще правим.